В този ден, сирни заговезни, ден за прошка в село Мезек. Днес пред вас традициите ще оживеят под звъна на кукерските звънци, под визията на страшните маски. Ще имате възможност да се насладите на един от най-древните мезешки обичаи, а именно така познатия кукерски обичай, който в село Мезек се нарича бобошери. Сега си извадете телефоните, подгответе се да гледате, за да посрещнем кукерската група на село Мезек. Тази цяла група ще мине през всеки един от вас и ще ви покани на сватба. На времето по този начин кукерските са обикаляли село Мезек, а днес заради обичая го правим в по-тесен състав. И кукер, и никой няма право да работи в днешния ден. Всичката работа ще я вършим кукерите. Но първо, както повелява празника, нека да изгоним първо злици от чирската махала. Да изгоним злите сили от чеченската махала. Изгоним злите сили от кайлийската махала. Като можем да изгоним злите сили от чирската махала. Виждам, днес имаме и много гости от Свиленград, да помогнем и да изгоним техните злите сили. И както повелява нашия празник, трябва да си изберем цар на нашата група. Предлагам Георги Илиев. Нещо ли го харесва на Георги Илиев? Харки Перчев. По-добре, по-добре. Добре. Георги Вашков. Току-що наблюдавахте церемония по избор на цар на кукерската група. Кукерите си избраха Георги Нашков. Моля за вашите аплодисменти за царя на кукерите и сега той най-тържествено ще бъде облечен от тях. Царят е символ на богатство, на берекет, така че да бъде истински плодородна, богата на добив, на късмет и на щастие новата предстояща година. И сега царят заедно с кукерите ще минат през всеки един от вас.